أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Първия петък е в ноемвр и както миналия традиция, в първия петъчния проповед разказвам за новата година, за Техрик-и-Джадид. И в миналата година, който Бог е благословил с дъжда на благословите и милостивия си, чрез тази тема ще говоря нещата. Най-първия първо трябва да помним, че всяка работа, ако трябва да върви, да изпълняваме, да харчим, да изпълняваме някаква работа, трябва парите. Обещания Масия алейхи салам каза на едно място, че всеки пророк да изпълнява селта си, каза да жертвате за парите. И в Корана също с различните начини Бог се обръща внимание на вярващите да жертват за парите по пътя на Бога. И Бог с ясни думи каза за религията. Вие както жертвате, харчете парите си за това в този живот и в следващия живот и награждава, ако ще харчите по пътя на Бога. Бог не взема заем. На едно място, че както е благослови и награждава и колко награждава, каза че е пример за онези хора, които харчат своите пари по пътя на Бога, като такава семе, който излизат от 7 колони и от всеки колон има 100 зърна и така Бог награждава и той има вечно знание. Този е пример за онзи човек, който харчи по пътя на Бога и тези вярващи, че Бог на тези хора, които особено с предаността харчат по пътя на Бога, Бог ги награждава. И в този живот награждава и в следващия живот ще благослови. В този живот Бог за разпространяване на религията. В тази епоха изпрати слуга на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и неговите вярващи дал това задължение, че за разпространяването на религията
обещанието на исляма да разпространява света и да света да навежда пред един Бог, да изпълнява своите задължения. Ако те особено с преданността така ще правят, ще получават благодати на Бога. В една традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че молитва и постия и разказване на Бога и увеличава тези пари 700 пъти, които той е харчил в пътя на Бога. Вие жертвате в пътя на Бога, то е задължително да се молите, да постите. В традициите за един истинския вярващ Бог показа, че един вярващ не само да мисли, че само жертвайки по пътя на Бога, да казва на Бога, че аз толкова жертвах по пътя на Бога и сега дай 700 повече, няма да стане така, но с това трябва да се моли, да пази своите молитви, да поправи желанията си, да се упоменава на Бога с езиците си и да премахне греховете си и с преданността само и само заради радостта на Бога да жертва с парите. Тогава Бог така награждава, че понякога човек се учудва. Понякога Бог за нашите малки дела така награждава, че човек се учудва. Това е милостта на Бога. И така Бог награждава и така и усилва вярата в Бога. И има доверие в думите на Бога, но трябва човек да опитва винаги, че да не се радва само за това, че толкова жертвах и други неща, ако другите дела добрини не са, пак Бог ще награждава на мен. Затова онези, които жертват по пътя на Бога, те трябва да се обръщат към духовността си. Тогава и с истинския начин ще получават благословите на Бога, наградите на Бога. Бог винаги награждава на вярващите. Има много примери има в джамата. Не само в началните хора даваме тези примери. Как Бог те имаха доверие, че Бог ще ги награждава. И в нашето време има такива примери също. В миналото време, в началните хора, които имаха примери, Рабия Басри има един разказ, има как тя уповаваше в Бога един път. Тя седеше в дома си, че 20 гости дойдоха и само имаха 2 палачинки. Тя каза на своите работници, дайте тези 2 палачинки на някой беден човек. Тя уповаваше в различния начин в Бога и служничка много притеснена, тя мислила, тези добри хора са неграмотни хора. В дома има гости и тя казва, че дай на някой беден тези прачинки. Тя мислеше, или тя е дала тези неща. След малко някой вика, една жена дойде. Някой богата жена изпратена 18 прачинки тя докарвала. Рабия Басрия се върна на нея, че те не са за мен. Тя служничка каза, че вие вземете тези. Рабия Басри каза, не.
тия много говори, че Бог изпрати тези плачинки. Тя каза, този хляб не е за мен. Пак тия служенка каза, че вземете. И една съседка, тя извика на своята служенка, че ти къде отиде? Рабе Басри има, трябва да вземеше, ти да вземеш 20 плачинки. Рабе Басри каза, тези две плачинки, които изпрати, аз правих търговия с Бога, че 10 пъти повече той ще изпрати на мен. И трябваше 20 да дойдат вместо 2. А халифа Мусия Аввал, разказвайки тази случка, каза, че различните стихове в Корана пише, разказвайки тези стихове, каза, за един срещу 10 и някъде един срещу 700 Бог награждава срещу един. И тази, и това е с добрина и време и място е свързано. Че колко ятва и онзи, който ятва, колко ятва. Първия халиф, както ви казах, разказва за тази случка на Рабия Басри и каза, че Бог как награждава, но вие хора, вие изпитвате на Бога с това мнение да не вършите така винаги, а не че да изпитвате на Бога, да така да правите, но особено за Бога, ако така ще ятвете, то Бог ще награждава. Затова тези хора, за да религията на Бога раздават и искат да получават благословието на Бога и радостта на Бога, те ятва с истинския начин. Пример за здрави мърси, пример за своите гости, но хората идваха за религията при нея. Днес за религиозните неща да избъднат, Бог на слуга на пророка саллаллаху алейхи ва саллям изпрати и чрез него в света и проповед за исляма и за човечеството работим с благословението на Бога. Всяка година джамаат с благословението на Бога милиони лири за публикуване книги, построение на джамиите и за другите работи. Повече пари от Европа, в Африка и Бхарат и другите бедни държави харчаме. Освен да, които те харчват своите тези добрини и колкото работите са разпространяваха, то е благословието на Бога, че членовете на джамата, напредвайки в живота, те изпълняват тези неща, въпреки че има за в света за бизнеса нехубава работа. И Бог също ги показва добрини и както е награждава на тези хора, които ятват по пътя на Бога в бедните държави и в богатите държави, те имат своите опити, които не харчат за своите нужди, те ятват по пътя на Бога. Сега няколко случки ще ви разказвам как Бог за онези, които раздават по пътя на Бога, отнася с тях и тези предани хора, как представят своите ятви при Бога. Новите Ахмади, които за малко време станаха Ахмади, които приеха исляма, в тях също те се обръщат внимание към да ятват по пътя на Бога за това, че те имат знание за душата за ятване на верия. Локал молим, мисионер Мохамед Джонсън, първи той беше християнин, сега стана мусулманин и мисионер стана. В нашия каунти няколко месец преди в едно село и новия джамаат стана и
те станаха Ахмади с имама си. Това е малко село и там няма шосе. Заради дъжда много беше трудно да пристигаме там. За Тарике Дид да получаваме чанда. Ние не отидохме там, че те са нови Ахмади и нямаше път и малко село беше, че в следващата година ще отиваме при тях. И ще ги вземаме чанда от Тарике Дид. Данъка закат. Един ден имам село Абу Букай господин веднъж пристигна в Mission House Таменбаг и той дал няколко пари. Че 21 човек дадоха Тарике Дид. Каза, вие откъде знаете? Ние ви казахме. Той каза, че аз постоянно слушам програмите по радио и когато разказахте в Тарике Дид и разказахте важността за Тарике Дид, аз представих тези неща пред джамата си и джамат дал този чанда. Бог сложи това чувство и желание за жертва сложи в сърцата им. От Амир Сайб Гамбия пише, че в едно село казахме за Тарике Дид. Всичките хора са нови Ахмади. 57 годишна жена, сестра Фату. 200 даласи тия дала на нас, тия даде на нас. Тази жена каза, то е само този път, как да разпространяваме истинското учение на Ислам Ахмадият, както по времето на пророк Салам беше. Тя каза, то е последния пари беше, само за храна имах за сметвата си, тя не беше богата жена. Тя дала този пари, 200 даласи. За това давам за проповед за Исляма. Има нужда за тези пари. Аз имам глад, но пак раздавам тези пари по пътя на Бога. Каза, че така говорихме помежду си. Нейният син е в Свизерленд. Той се обади и каза, че 12,200 даласи той изпрати. Тогава тази жена, плачейки, каза, Бог как е благослови на нас, че сега повече ще раздавам по пътя на Бога. Хората много се чудаха. От 6 месец синът ѝ не се обади на нея и майка беше много бедна. Нямаше пари. Но по същото време така стана. Бог така прави. И той се обади и също той изпрати пари. Това действа на другите хора, че Ахмадият е истинския ислям. И всичките правиха договор, че до края на живота си ще станем Ахмади. Танзания в север Гета регион има един джамаат. Моллам Сайб пише, Абдулла Сайб един младо момче, той прави бед няколко месеца преди. В хутба джума той е слушал за чанда Тарике Дид. Той знае, че той е последния месец за този данък закат. И всеки Ахмади заради беркат трябва да участва в този данък закат. Абдулла нямаше пари. Той се обади, че следващия ден до вечер той ще даде няколко пари в Тарике Дид. Следващия ден той излиза за работа. Един човек за земеделието имаше нужда. Господин Абдулла, той дал работа. Целият ден, който имаше работа, и може би то 2 дни да работи, той в един ден свърши тази работа. Пари, които той вземайки тези пари, той пристигна да даде данъка за Тарике Дид и самия каза, разказвайки тази случка, че Бог сложи беркат в моето намерение и така той дал възможността да жертвам по пътя на Бога.
И това чувство също идва от Бога. Остров Соломон Айленд в Австралия. Мисионер пише, когато отидохме в Соломон Айленд и търбити и таблиги за проповеди имаха програми и казахме за данъка закат. Там една жена беше, нейният мъж не е мусулманин и двама работят. Секретарите, когато в къщата им отиде за чанда да се преминава, тя не беше у дома. Децата, които имаха пари, те дадоха. Когато жена се върна у дома, децата каза, така секретар Реки дойде. Тя отиде в дома на секретар и $1000 даде в Реки Дейт. Секретар Сайб каза на нея. Аз възея чанда от всичките хора. Аз дадох този лист и в следващата година да свършим. Тя каза не. Аз обещах на моя Бог, в тази година ще дам. Затова в тази година вземете. И пак поправиха новия лист и през нощта и съобщаваха на центъра. И Бог как раздава много повече тези примери. Гледаме. Гени Канакури, мисионер пише. Тук един кафилия има място. Мисионер там в хутбе за Реки Дейт се обръща внимание. И отидоха в домовете. Един млад Мохамед Села господин се срещна и се обръща внимание за чанда. Той дал 10 000 гини франк. Изваждайки от джоба си той дал за данък закат и каза, че това имах, който трябваше да купим за храна, за обед и за вечерта, но ще гладувам заради Бога. След тази случка, след 4 дни, от тази случка, този млад момче се обади на мисионер, че Бог прие моята ятва. В една компания за шофьор дадох интервю и то каза благословението на Бога. 5.5 милиони франк имам контракт и Бог ми дава много повече хиляди. Той 10 000 дал за една година. Бог, който дал повече, 6600 повече и повече от 700 пъти Бог. И тук гледаме, че как Бог награждава повече. И след това Найджер, председателка на жените пише с благословението на Найджер. Първия 3 дни национален трибити клас правихме. Много жени участваха. Обикновено за Реки Дейт също се обръщахме внимание на хората, на жените, че има малко време да свърши годината, да изпълнявате своите договори, колкото бързо е минало. Но там лежна, започваха да данъка закат. Казахте, сега има време. Те казаха, не, сега ще раздаваме. Другите жени, гледайки на тях, те също представиха и много голяма сума събрахме за благословението на Бога в света. На всяко място
жените колкото те са, те дават своята част в данъка закат и те напредват как другите в няколко държави. И се обръщаме внимание на Худам Инсар, че жената са напред от вас. Вие трябва да дадете толкова, колкото жените ятваха. Сейнт Питерсбърг, Русия, там мисионер пише, Асан Бек, господин, е от една държава на Русия. И Тарикедит, който новата година, който ние зовихме, в миналата година, Есан Сахиб каза, той в Тарикедит 1000 рубел ще ятва, се представи и той дал миналата година. Тази година той каза, че 10 000 рубел ще дам. За бизнеса каза, че той започва нови бизнес. В юли той изпълнява своя договор 10 000 рубел и заради война в Украина, Русия положението не е хубаво и рубъл долу отиде и 178 евро стават 10 000 рубли, но там това голяма сума беше. След това той каза, сдавайки 500 рубли, освен това пак ще дам. И всеки ден той дал 500 рубли, че толкова беркат има, че аз много пари идва, въпреки че положението не е хубаво. И след това 1000 рубли прави. И всеки ден той дава. Камерун в север град има. Марва оттам мисионер пише, молим. Това е за верата стане на бедните силна. Това е един пример. Каза, то Номбай има Ноа Хамди имена Абдулла Сайм. Миналата година за Тарикедит. Той е много беден човек. 5 зърна за 5 кг той дал за Тарикедит. Затова Бог 350 кила Бог е дал на мен. И 70 пъти Бог дал повече. Той много пристеснен беше тази година, че да не стане, че реколта да не стане хубава. Колкото имах, моят ме се трудих и Бог толкова благослови на мен и тази година. Повече от това реколта беше в Тарикедит. 70 килограм чанта той дал. Каза, аз казвам на своята фамилия, се благословите на Тарикедит, Бог в моя труд и приеме и дава беркет. Ами са в Гамбия, те са малки случки. За един беден човек те са много важни случки. В едно село, Патесис, от 2014 година, който прави бед, той каза, че аз преди да стана Ахмади нямах работа. Много пъти опитвах да имам работа, но нямах успех. От когато се участва в джамата и данъка закат и другите работи в джамата, за проповед участвам. Затова на 2 места той работи и където нямаше работа, нямаше къща, сега той построи нова къща. Хората казват, че джамаат помага на нея. Той казва, джамаат не помага на мен, Бог е дал беркат в моя данъка закат. Амир Сайб Индонезия пише, че един Ахмади има фабрика, нямаше работа
когато миналата година в Терекедит, когато разказахме няколко случки и зовех аз за новата година, това действа на него дълбоко в неговото сърце, веднага в Терекедит, и той дал 50% повече от миналата година и изпълнява своето обещание. След една седмица Бог благослови на него, че работата започва и тази компания, която не работи с него, пак се върна и много неща купи от него тази година. Моята фирма има повече, много повече от миналите години. Безасай пише, Фархасай, като ви избадна една жена изгуби работата си, нямаше пари да искаше да вика на своя мъж, каза на своя брат, брат, да се молиш и дай данъка закат, ятвай за парите по пътя на Бога. Тия на своите бежути представи по пътя на Бога, продавайки. След 4 дни се обадиха от работата, постоянна работа ще имаш и 2000 евро ще имат заплата, ще бъде, тия ще спонсира на своя мъж. Индия, Вакил Малсай пише, тук господин, той представи много пари за Терекедит. Казаха, дайте повече данъка закат. Каза, че колко повече дам, колкото е възможност дайте, но той искаше на системата, мисионер, на централния, че вие трябва да кажете. Той каза, 1 милион повече дайте. Той е половин милион преди той дай. И той прави това, изпълнява това и дал. Каза, че моя беше една къща, нямаше регистрация и много вредът щеше да имам от това. Но след няколко дни, когато ятвах парите, Бог помага на мен и така стана. И Бог пази на мен от вредата. Бог дава на богатите и също раздава на бедните. На всеки как дава както той е това. От Индия също Вакил Малсай пише. От Кашмир един доктор професор има. Той е професор в университет. В Кашмир университет. Той дал своите пари. След това той каза, че аз, че правиха чиф професор и много голяма заплата имам сега. Тогава в Терекедит той раздал повече. Морешис, една жена, каза миналата година, за слушайки няколко случаи на роднини, моя мъж каза, така трябва да обещаваме, че трябва да стане трудно да изпълняваме това обещание. И дадоха много голяма сума обещание. Моя мъж работеше в една медицинска компания. Миналата година нямаше много заплата, но когато той дал това обещание, в един приватен клиник имаше работа. И мъж дал той 1000 на подарък на своя майка. Трябваше да даде интервю. Мъж и каза, той имаше чувство, този интервю, където ще имам работа и заплата ще бъде това, колкото аз ятвах по пътя на Бога. Затова интервю беше взеха на работа и 76 000 рупии заплата беше. 75 той е обещал и 76 Бог дал като заплата и той дал 1000 повече, че щом Бог му е дал, той ще даде по пътя на Бога. В Бангладеш мисионер пише, тук е един господин,
След корона имаше много вреда. Той не можеше да изпълнява своето обещание. В Терике Ди Чанда и спомнахме на него, на своята жена парите. 1500 дал така, но нямаше не пълни своето обещание. В края на този месец жена изпрати, вземете другите пари също. Когато ние пристигнем там, те 3 пъти повече те дадоха по пътя на Бога и дадоха също за другите чанди, и също дадоха тази блага вест, че Бог изпълнява нуждата, много стара нужда. Те търсиха земя за къщата, от когато те дадат данъка закат. Чудо стана, че Бог даде възможността да купят една земя, част земя. Повече Бог увеличава заплатата и данъка закат също дадоха и Бог също даде имущество. От Буркина Фасо един господин е учител, че купих колата и другите учители казаха, че не може да ние да купим и наистина джамаат помага на теб. Аз казвам, джамаат не помогна на мен, че Бог е сложил бъркат заради данъка закат заради. От когато бях студент, аз имам навик да дам данъка закат и винаги Бог награждава на мен. От Германия джамаат Оснобрук един човек пише, за Терике имаше един иджлас, 500 евро. Повече да дам, че Расид Бог свърши, аз се върнах и където имаше работа, раздадох на работниците си през нощта в съня. Той гледа на мен. Те казва, вие казахте на мен, аз казвам на този човек, че аз искам 5000 евро. Аз разбрах, че това е за Терике Дид. Аз казах на своята жена, тя каза, 5000 ще дадем 5000 евро. И след малко време, Корона Хелп 22 000 служиха, за които не можах да мисля. От Канада една жена каза, имах проблеми за парите и много притеснях как да изпълнявам своето обещание и много се молих. Намерението много хубаво беше, нямаше възможността. Много се молих. Какво стана, че една нощта моята дъщеря търсеше бърз сертификат и един стар чанта взех. Пред 8 години отидохме в Америка. Там, където представих пари и съпоставяхме там и сложих там. И аз се забравих. Когато извадахме пари, беше толкова пари, колкото трябваше да даде данъка закат. И Бог също така помага. Гинея Конакри председател пише, една бедна жена Ахмади има. Тя много е бедна и продава няколко неща. Когато пристигнем нейната къща и за Терике Ди Чанда казахме на нея, тя каза, че много съм бедна и нямам пари и взех заем и сега нямам нищо, не можах да върна заем. И казахме за тията се моли. Тази жена 20 000 франк Гинея Конакри тя дала тази бедна жена, който много трудно беше да дава тези пари. След малко време, когато нашия мисионер отиде при нея, тя плачейки и радвайки каза, че Бог решава всички моите проблеми. Малкият бизнес сега върви много добре.
И аз дах обратно целия заем и сега имам много пари. Татаристан, Русия, един господин. Фрид Ибрахимов каза, в миналата година в моя телефон стана нещо, моя банк. Аз когато взех през лято, слушах хутбе на започва на моя смартфон хутбе. Каза, не стана един път, когато много пари идват в моя акаунт, така става нещо. Аз разбрах, че Бог давайки свидетелство за своето, особено на мен, това е уважение за мен, че аз участвах в джамата на обещания Мусим, имам възможността да раздавам пари в пътя на Бога, че започва някой хутба или съобщение идва, така той раздава по пътя на Бога. И след това Танзания една предана жена има. Тя каза, се връщайки от годишно събрание, тя мислили, че тарики трябва да раздавам. Един човек взе заем от нея, но той не даваше отговор, не вдигаше телефона. Тя беше болна, искаше медицина, много притеснена беше и имаше притеснение за фис за децата в училището. Каза на децата да се молите по това време и имаше зов за азан. Децата каза, че отиваме на молитвата и извикаме на Бога. Бог така увеличава вярата на децата и нямаме пари. Може би чрез молитвата и сложи в негото сърце и той да се върне пари. И дете и майка пред Бога се молиха и да свърши молитвата. Преди това този човек се обаждаше, който взе заем. Че аз съм на вратата и дойдох да се върна тези пари. Той каза, аз стоих на бас стоп, че слушах на азана и също так мисли. Някой казва на мен, първо се върни пари на заема, затова аз дойдох да дам тези пари. Тази жена, дета, слушайки това и пълни сърцата им с хваля на Бога, че дете не каза, че това е благослови на Бога и така те изпълняваха своите нужди. Сейнт Питерсбърг, един господин, Екрам Джан господин, каза, че винаги за парите се моля, че да помагам на бедните и особено за своите данъки закат да изпълнявам. И това става с чудо. Винаги, миналия път, аз 3000 рубел нямах и беше миналия ден на работа. Двама хора дойдоха, един 1000 и другия 2000 рубел дал. И никога стана така с мен преди това. И аз имах като работа 300 или 500 рубел. Сега повече пари, които идват, те давам на пътя на Бога.
тези са разкази няколко, които ви представих. Сега как Бог награждава на тези хора, които особено харчат по пътя на Бога. И зове за новата година за Тарикадид. И след това тази 88 година свърши на 30 октомври и 89 година започва от 1 ноември тази година за Тарикадид парите 16.4 милиони британски лири джамаат представи, алхамдулилlah. И има нехубаво положение в света за бизнесите, но това 1.1 милион паунд е повече от миналата година. И тази година също се благословен Бога, джамаат Германия в света е на първо място. Пакистан за ятва много ятваха, но там положението не е хубаво. И парите, които нападнаха, те отидоха долу, но за ятвата те напредваха. Германия, то е на първо място, но за местните кранси те долу отидоха. Британия, Америка, както ако те така увеличават, те напредват. И Канада също увеличава. Австралия също и Бхарат също увеличаваха. Гана и те също увеличаваха. Повече раздадоха. За работа. Другите джамаати Холанд, Франс, Sweden, Georgia, Norway, Belgium, Burma, Malaysia, New Zealand, Bangladesh, Kiribati, Kazakhstan, Tataristan, Philippines, Middle East. В Африка джамаати за Гана първо място, второ Моришиас също в Африка, Найджерия, Буркина Фасо, Танзания, Гамбия, Либерия, Юганда, Сиера-Леон и Бенин. И за всеки човек, който жертва джамаатите, първо място Америка, след това Британия, след това Австралия. За участващите брой са 1.5 милиона. И в Африка повече Найджерия, Гвинея Бисау, Конго, Бразил, Гвинея Конакри, Танзания, Киншаса, Гамбия, Камерун, Айвори Кост, Найджер, Сенегал и Буркина Фасо са. Първия дъфтър продължава. Първите 10 джамаати в Германия Родемарк, Родгау, Медиабад, Нида, Колон, Фулерсайм, Нойс, Пенибърг, Оснабрук, Фридбърг. И локалмат Хамбург, Франкфурт, Гросграу, Висбаден, Нюрнберг, Риштадт, Morfelden, Rüsselsheim, Darmstadt и Mannheim. Пакистан и като първо Лахор, след това Рава и трето Крачи. За зили 10 зили Сиалкот на първо място, след това Исламабад, Гуджранвала, Гуджрат, Умаркот, Хайдрабад, Мирпур Khas, Sargoda, Quetta, Ludra. Умаркот и Амината дни беше наводнение и много дъжд беше. Се благословят на Бога. Те също ятваха много пари.
Това голяма жертва е, че които хората дадоха да получават парите. Повече на Пакистани Амарат टाउनशिप लाहौर हमारा दारुल ज़िक्र हमारा मर्टन मगपुर लाहौर हमारा तलमा मकबर हमारत बैतुल फजल फैसलाबाद हमारत अजीज़ाबाद कराची हमारा दिल्ली गेट लाहौर हमारत करीम नगर फैसलाबाद इन देशों में तो हमारा सदर कराची Britania, Veliko Britania, 5 regioni. Първо Байтул Фату, второ Исламабад, Масджид Фазл Мидлендс, Байтул Исан. И за първи 10 джамати, големи джамати, първо Фарнен, Саут Чин, Исламабад, след това Вустрабад, след това Васал, Джелингъм, Масджид Фасл, Ювел, Waltershot South и Патни. За парите малки джамати Ясмин Вали, Катрин, Норт Уелс, Нортхемптън, Бронбери. в Америка джамати първо Мериленд, след това Лос Анджелес, Норт Вирджиния, Детройт, Силикон Вали, Чикаго, Сиатъл, Oshkosh и South Virginia, Atlanta, Georgia, North Jersey, New York. Japan local market Canada, Vaughan, Peace Village, Calgary, Vancouver, Toronto. पढ़वित 10 जमाती में इंडिया जाता था पढ़ो कोयम्बटूर तमिलनाडु कादियान हैदराबाद कुरलाई पतन प्रेम कालीकट बेंगलोर बेलापालन कोलकाता कैरिम и 10 सूबा जात परो केरला तमिलनाडु कर्नाटक जम्मू कश्मीर घाना उड़ीसा पंजाब बंगाल दिल्ली महाराष्ट्र ऑस्ट्रेलिया परवीद 10 जमाती कासल हिल मेलबर्न लॉन्ग वारन मेलबर्न बेरविक मास्टन पार्क и पेनरथ и पर्थ и माटा एटलाइट वेस्ट एसीटी कैनबरा ब्रिस्बन लोगन ईस्ट Тази беше Бозусия. Нека Бог да даде благослови на всичките, които ятваха по пътя на Бога в техния живот и пари. В UK Джамаат новия вебсайт за история в UK Великобритания за работата на история от много години започнаха. Сега правиха вебсайт от на муслиман за проповед в Европа и мазамин също темите също артикли публикуваха. 1913 година, когато Чойзефулла хан дойде в Сойоди Фатима Масабсиар, този история беше започва. Когато обещания Масия с неговото обещание в Европа и в Великобритания. И с това, когато стана муджадид, когато обещания Масия алейхиссалам за имам Худжат едно писмо и англези 80 копии в на великите известните отци и на лидерите на религиите, където възможно беше той изпрати. Един пример в Великобритания Чарлз Бредла, един политик, който не вярваше в Бога. Той получава това 1885 година, който тук е един вестник called Constitution, 8 юни
1885 година той публикува и Theosophist Society, основател Henry Steele Olcott. Той получава тази покана в 1886 година, който в Theosophist, своята вестник, септември 1886 година той публикува този вебсайт. По времето на един таймлайн има от времето на в Европа. Разказват за това съобщение. Pioneer Missionaries също има един таймлайн за първите мубалигин мисионери и последователи на обещания Месия Срам, за тях как те служиха на джамата и така и за Падри Бегът предсказание и с всичките неща публикуваха и с история повече теми има, който за младите момче ще ги разказват, че какво беше истинската целта, че техните прадедци дойдоха в history.ahmadiyya.uk днес ще започва и ще стане така откровението днес. Нека Бог за своите хора и за другите хора да стане полезен стане този вебсайт. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.